Здравейте, сега ще ви покажа как да си купите кола на GTI 5 Story Mode. Така, трябва да имате бая събрани пари към половин 1 милион, зависи от колата, която трябва да купите. И така, започваме. Значи, аз вече съм си купил коли и това, което трябва. Първо, трябва да си намерите ето това. Glover Street Garage. И като си го купите, той струва към 30 000. Влизате в него и там ви го показват. После влизате в телефона, за да купите колата онлайн. Влизате в интернета, тук Travel and Transport. Слизате надолу и тук има всичко. Самолети, скъпи коли, военна техника, още какво има, колела, яхти. Ето ги колелата. Не, това бяха яхтите. Това са колелата. Ето има BMX, Scholar, Whipping Race Bike и всякакви други колела. И тук са основните коли, са такъв тези по-евтинките. И харесвате си кола, аз например съм си купил тази, червен цвят, натискате Buy и сега на мен не ми излиза това, защото нямам пари. Иначе ви излиза едно съобщение и колата ви идва в гаража след 5 минути, най-много. Чакаме да се зареди. Ето, това е колата. Аз съм си я апгрейднал в такъв допълнителен гараж. И сега излезе от гаража и започвате да я карате. Макар че да я счупите, няма нищо, защото като си я оставите пак в гаража и на следващото ползване тя сама се оправя. Ето. Изчакваме още малко. Ето, тя си се връща пак тук на мястото. И сега да излезете от гаража, идвате тук на тази врата. И готово. Това беше всичко от мене. До скоро.